ритъма обаче. Като малък на детската площадка бутах мърливите момчугани от катерушката, защото тя беше моя крепост. Но ме мъмреха до втръсване, понеже катерушката е обща, което значи, че не е моя. В детската градина мъмреха малкия Золи, защото не даваше никой да направи кръгче с мотора, който не беше негов, а общ, т.е. и мой. Когато си изяждах закуската и отхапвах от закуската на Золи, който безобразно бавно се моткаше с нея, натриха ми го на носа, без да разбирам защо. Нали закуската получавахме общо, т.е. по принцип е и моя. Когато се роди малкото ми братче, на мен ми забраниха да суча от мама, а става дума за нашата обща майчица. Но сред играчките ми веднага ставаха общи онези, на които малкият сополивец беше хвърлил око. Затова да не говорим, че когато в моята обща стая го бутнах от моето собствено легло, си получих заслуженото. Както и когато в общата ни стая се покатерих на неговата проходилка. Пък ако на него му е позволено, на мен защо не е? Моята торта за рождения ми ден стана веднага обща. И за гостите. Пък исках цялата да си я изям. Въпреки че за такова нещо още не съм чувал някой да има общ рожден ден. Тези неща са голяма рядкост. Раждането не може така да се програмира, както бомбите по филмите. На екскурзията с съучениците ми, класният ми нави всеки да сложи закуската си в общото и естествено вместо хубавото ми панирано месо, което моята майчица ми приготви, успях да се добера до сандвич с извара, на която ненавиждам и миризмата. Общата палатка, разбира се, опънах аз, защото съм бил скаут и знам как. Общият огън запалих също аз, защото успявах и с влажни дърва, но общата песен не можах да избегна. Винаги идваше пак и пак моят ред. Пак аз наистина мразя да започвам да пея, когато всички слушат. Сега, за съжаление, темата на контролното е какво означава за мен общността. Но ако напиша каквото наистина мисля и какво наистина мислят и останалите, тогава мисълта ще бъде обща, но все пак аз ще получа за това двойката, така че по-скоро ще напиша и съчинението, че е по-добре да даваме, отколкото да получаваме, също и че е нужно да принадлежим някъде, че аз винаги съм черпил особена радост от изграждане на общността и знам, че за това ще получа отличен, защото изразът е от повече срички, които се пишат с лято. Само дето не е верно. В действителност се умях да усвоя досегашния си жизнен път това, че общият кон винаги е занемарен. Така че не бих дал собствения си кон в общото, защото в повечето случаи на общите дела аз им сърбах по парата. Край.